Ще махна тази капачка, за да може да разкрие едно специално прозорче, което може да позволи тази алфа и бета радиация да премине през него. И тогава ще чуем радиацията от това чорапче. Доста по-силна е от купичката. Ако смеся зеленото с червеното, ще получа жълто. Обаче синьото, което стои отстрани, показва, че синьото е допълнителният цвят на жълтото, а жълтото е допълнителният цвят на синьото. Така, ако пробвам друга комбинация, синьо и зелено, се получава така наречения циан, или може би на български се казва просто синьо-зелено, който показва, че червеното, което не участва в тази смес, е допълнителният цвят на цвят циан. Какво не съм направил? Червено и синьо се получава така наречения магента. Ти вярвам. Вярваш ли? Абсолютно. Обикновено хора, които ме познават, само ми вярват. В момента.